по темата за отношенията между България и Република Северна Македония, президентът Румен Радев критикува остро думите на новия премиер Христиан Мицкоски, че не подкрепя промените в Конституцията, които засягат българското малцинство. Позицията му дойде по-рано тази сутрин, преди старта на днешните консултации за съставяне на правителство. Днес маските окончателно паднаха. И новото правителство в нашата съседка ясно показа, че най-големият страх на политическата класа в тази страна е да признае самото съществуване на думите българин и българско в Република Северна Македония. И това е политика, насочена директно срещу европейските принципи и решения, взети с консенсус от всички държави членки, срещу поетите от Република Северна Македония международни ангажименти, но най-вече срещу собствените граждани, които ясно заявиха амбициите си за европейското развитие на страната.